Здравейте, хайде с нас! 3 седмици на приключение в Канада. Ще полетим, ще поплуваме, ще пошофираме. Това е малкият калянчо. Доста ентусиазиран изглежда в 5:30 сутринта. Ето този самолет ще бъде нашият първи полет. Само час и половина и сме пришли целите във Виена. Сипват му гориво, Коко. Не бях виждал, че става през крилото. Тук печелите едно бързо таймлапсче на излитането от София, град Сегет. Задължителна спирка за зареждане за всички Тесли, закупени от Австрия, пътуващи за България. Това е река Дунав. Почти целият полет от София до Виена се движи над нея. Пилото си говори някакви неща, ние си пътуваме. Отново река Дунав, това е Будапеща и на брега на реката имат стадион. Летим на 2136 метра от морска височина. Айде пак таймлапс, този път откацаме. Във Виена сме, ето ги моите хора на ескалатора. Ехо, здрасти. Имаме 2 часа почивка за полета до Монреал. Ще харчим малко евро. Тортата 66 евро. Няма да харчим. Вече сме на гейта за Монреал. Много хора за тая Канада. Глей, телевизор са ми сложили. Как няма да съм щастлив? Те всички си имат телевизорчета. Ето първият ни през океански полет. 8 часа и половина седнали и сме в Северна Америка. Той самолет защо не лети направо? Плоскоземците да се изкажат. Тук вече сме на височината на Еврест. Много усмици. А навън вече е минус 39. Време е за първото хапване. Ще го снимам пак. Първото хапване, снимам го пак. Безплатни крекери за всички. Добре да не са безплатни, защото сме си ги предплатили преди 10 месеца. Време е за обяд, закуска или вечеря, зависи кой когато пътува. Водичка, сокче, телешко кюфте, салатка, десертче и чаша, която не знаем за какво е. Хляб. Бирата е безплатна. Направо съм в рая. Пламенка пие вино в чашка. Да си дойдем на думата. Максимална височина и минус 50. Остават само 5218 км. Тук дояждам останките на малки. Нямаше как да ни посетя и тоалетната. Да кажем, че сме над Исландия. Съжалявам, исландци. Ето нещо, което се вижда веднъж в живота. Не тоалетната. Гренландия. Най-южната част. Страна на вечни ледове. Нека да проверим все пак колко е температурата при нас. Минус 54. Ще взема да се намя. Турбуленция. Чувал съм, че е безопасно за самолетите, но не е за пътници. Ladies and gentlemen, we are flying through a turbulent weather zone. Please fasten your seatbelt again. Тук ми се развали телевизорчето, поскочах няколко минути. Докато малкият хапва, гледа телевизия, гледа през прозореца. Още хапване му го снимах накрая. Хлебчета и кремчета. И бира. Ало, колега, за къде си? Виж какво прави зума на S24. Монреал. Пристигнахме. Схваляте, но пристигнахме. Айде пак таймлапс. Кацаме в Монреал. Не ви ли писна, бе? Винаги съм искал да снимам празен стълб и пълен скалата. Мигранти, емигранти, имигранти. Всякаква паплач. Имаме си посрещачи. Добре дошли в Канада, семейство Димитрови. Така, пристигнахме, ето ги нашите посрещачи. Това сме ние, куфарите имат демичи всичките. Ето го знамето. Нека всички разберат, че сме пътували 20 часа. Първи ден в Канада и домакините не са подготвени, отиваме на пазар. Тук пускаме кенчета, за да ни дадат по 10 цента. Колкото повече бире спим, толкова повече центове в касичката. Мале в рая съм, тук е пълно стояти. По улиците се разхождат диви животни. Това е заек. По-късно ще ви покажа още. Тук моя батко и на колко батко му си играят на борба. Ето ги двамата най-малки и те си играят. Сега пак най-малкият е най-големия. Тръгваме за Ниагара. Уейс казва, че следващия завой е след 446 км. Такива големи джипки видяхме. Много е хубав този Monster Truck и ми е любимата марка. QEW означава Queen Elizabeth Way. Вече сме в град Ниагара Фолс. Познайте какво видяхме. Вие го виждате. И за всички мои верни последователи, ако е по-нашарен, отколкото очаквах, все пак Cybertruck на живо. Мисля, че съм първият българин, живеещ в България, който вижда Cybertruck. Извинете, Cybertruck. Имаше и такива малки чудеса на автомобилостроение. Разхождаме се тук по центъра. Добре дошли в Слънчев бряг на Канада. Мале, нещо страшно. Какво пък най-вероятно е по-евтино, заслужава се да се посети. Ето тук пък някакви хора си хванаха тролея, за да отидат до големия водопад. Ето го американския, ето го и канадския. Там горе ще отидем, но утре по свет. На това му казват боболечка, но всъщност е асансьор. Всяка вечер в определен час, не помня точно в колко, има заря. Богата държава, богата работа. Тук вървим като мравки посока кораб. Доста мравки. От канадската страна всички дъждобрани са червени, от американската не помня какви бяха. Ето ги, сини са. И величествения Ниагара Фолс. До тук всичко изглеждаше чудесно, докато в един хубав летен слънчев канадски ден ще ви оставя да се насладите на тези кадри. Както е казал Eminem, one life, one opportunity. Може би всеки човек на това корабче в някакъв момент си пожела да не се беше качвал. Сега сме в Америка! Маратонки, чорапи, ниагарска вода. Защо? Колко е сух ли? Добре, че не дойде с нас. Боболечката през деня, погледнато отгоре е нещо уникално, но като си представиш, че си бил там. Така, малко статистика за водопада. 57 метра височина, 792 метра ширина и 2400 кубика в секунда. Сметнато по актуални бургаски цени за 2024, това са 12 000 лева в секунда. После ходихме да караме картинги. Доста яко забавление беше. Време е да се качваме на високата кула. След една секунда ще бъдем в асансьора. Хоп, тук нашия тъмносин приятел ни спуска информацията, която аз вече съм видял. Това е цялата работа. Вдясно канадския, вляво американския, по средата един остров, който ги разделя.
той е американски. Е, сложили малко лампички да привличат хората. Дали, то затова едва 20 милиона туристи. Продължавам. Казах, че ще ви покажа още градски диви животни, нали? Друго си е да бягаш под прохладните пръски на Ниагарския водопад. Вече сме в Торонто, ще се качим на най-високата сграда в света до 2007 година. CN Tower, 553 метра и 33 см. Тук туристите са малко, само 2 милиона на година, но пък 6-те асансьора се движат с 6 метра в секунда. Вътре в кулата е разположена най-дългата стълба в света, 2579 стъпала. При ясно време от залата за изгледи се вижда на далечина 160 км. Това са толкова високи небостъргачи, каквито в България дори нямаме. Тук сме на около 350 метра, спокойно до грамата е 4 камера. Слизаме на твърда земя. Не, че до сега беше мека. Вижте следващия кадър. Да, това са небостъргачите, които допреди малко гледахме отгоре. Торонто, Ямбол, все си имат над. Познайте малкия защо е развълнуван. Еми да, Торонтоска пожарна. Опа, нещо се запали. 18 лентова магистрала. Магистрала 401, най-голямата в Северна Америка. Абе, тия камиончета влачат всичко, направо е страшна работа. Traffic moving wild. Такива табели има през 10 км на магистралата. Да знаеш, че няма задръстване. Тук съм забравил още малко кадри от CN Tower. Абе, наистина е много високо това нещо. Вече няма нужда да ходим в Дюбай. То тук се вижда всичко. Тук в това магазин, че май дават вълшебна вода. Отивам да напълня малко да колко. Следва една бърза компилация на електрически автомобили. Милиони са. Тая джипка пак какво се е залепила за този кемп? Чакай, какво е това? Твърда връзка! Кемпера, дърпа, джипка. Отиваме на разходка с корабче на 1000 острова, Thousand Islands. Те китайците не са по-малко, щом капитана освен на английски, френски, говори и на китайски. Ето малко от речта. Това е един от най-малките национални паркове в Канада, само 24 квадратни километра. За сравнение, площта на град Ямбол е 90 квадратни километра. Да, такива островчета виждахме. Ето ви една снимка да си го представите по-нагледно. Тук освен ипотека за къщата, ще трябва ипотека за лодка. By the way, това е втория път, в който влизаме в САЩ без виза. Първият път беше с корабчето на Ниагарския водопад. Това е канадското знаме. Тук ми се сбъдна още една мечта. Да видя торнадо, смерч, фуния или както там си го нарича. За радост или съжаление само за няколко секунди. Яката работа. Нещо като съни. Тук се наложи да изпия няколко бири, за да може Калянчо да си играе с капачките. Малкият Калянчо се качва на пони. Той е яздил до сега, но никога до сега не е яздил канадско пони. Вижте го колко е щастлив мълчугана. Почти толкова, колкото когато пипна тази мишка. Хамстер, плъх, морско свинче. Както да е. Тук на slow motion ви показвам как се гледахме с тази патка. Всичко беше страхотно, докато Каляни реши, че може да свири на пиано. Между другото, това пиано е оставено в парка и всеки може да се свири, когато си поиска. После ходихме на едно страшно голямо мероприятие за кучета. Гониха дискове, качаха във водата, гониха дискове, качаха във водата, гониха дискове, скачаха във водата. Колко шофира първата си електрическа Toyota BZ4X. Ето го Марадона. Почти всеки ден се разхождахме из квартала, където живеех. Следва една минута импресия на къщичките, които виждахме всеки ден при тази разходка. Добре, де ще ви спестя едната минута, че ще стане много дълго клипчето, но общо взето само яки каштурки. Гледай малкия какво прави. Продължаваме с малко фауна. Казах ли ви за канадските катери? Като котка са! Да, точно така. В Канада има точно толкова катерички, колкото котки в България. Плами, къде е Коко? Тук, извинете за панаира. Калянчо, какво правиш на тати, сладурчето? Кой поздравяваш? Баба Вилка. И дядо. А другите? Баба Юри. И дядо? Защо гледахте това ли? Защото за 3 седмици престоя всяко къпане на Калянчо беше рев, кръв и сополи. Сега трябва да върнем динамиката на видеото, че много се отпуснахме. Тук Алекс има рожден ден, Калян му подарява подарък от България. Вече сме на следващия ден, трябва да се качим там горе. И колкото и да ви е странно, в Канада няма само един водопад, поне два са. Това не е Ниагара Фолс. След малко ще вървим по това мостче горе и докато Ниагара Фолс е 57 метра висок, този водопад е около 100. И той неговото име казва се Монморанси, на 11 км от град Квебек и току-що проверих, че е висок само 83 метра. Пак е повече от Ниагарския. Това вече си е изживяване. Може би ви е странно, че нямам кадри на водопада от мостчето отгоре, но пък кой ще изкара телефон за 2500 на този мост. Продължаваме с болнено парти за рождения ден на Алекс. Между другото, при пътуванията ни по градовете предимно спахме в мотели и е много интересно, защото спираш колата точно пред стаята. И точно в този момент той стана на 14 години. И тук намерих един slow motion на водопада. Май в България няма такова нещо, а? Не обръщайте внимание на играта на най-големия и най-малкия. Тук ви показвам как колите са паркирани точно пред стаята. Директно товарим си багажа и си тръгваме. Сега стана интересно. Направо не знам как ще отсея кадрите. А сега, приятели, ще пипнем тази морска звезда. Намирам се в аквариум Дю Кебек. Тук живеят около 300 вида морски животни или около 10 000 парчета, някои от които дори не се събират във фурната. Hello!
Ето го, може би най-интересният обитател, който за съжаление не направи нищо интересно. На Калуянчо даже не му бяха толкова интересни животните, доколкото катерушки. Извинете, бяха му интересни жабите, ходи да ги търси в едно блато и затова сега шляпа бос с мокри крачоли. След това минаваме през машината на времето и се връщаме 130 години назад. Его, Калуянчо се опита да се обади на баба си, но то тогава не е имало кабели от Северна Америка до Европа. Как ще звънне? Ние бяхме там около 3 часа и пак не можахме да разгледаме всичко. Вие ще го видите за около 10 секунди. Гледайте бързо. Беше доста забавно и интересно, но някакси 21 век ми е по-удобно. После ми направиха една бърза рентгенова снимка от кръста надолу и опс! Хайде стига ретро изпълнение, да се върнем в реалността. Това е една електрическа кола от една марка, която произведе определен брой автомобили и фалира. Който ме познава добре, ще разбере защо съм я снимал. Оп, още едно канадско котенце. Вече сме на шале Радушеви, 50 км по-на север от Монреал. И искам да познаете защо си пали Моган. Имате 3 секунди. Да, точно така. Нашите домакини искат да ни направят дебели, точно както всички американци и канадци. Запечен огън, маршмело между две бисквитки с шоколад. После малки реши да се вземе вана, докато нашите домакини се обгрижват пчелите. А баща му някак си трябваше да изгори тия калории. Да ви дам ли 3 секунди или сами се сещате какво съм правил? Да, не е също като да бягаш в морската градина в Бургас покрай морето. По-яко е. Тук има горичка, езерце, патенца и много денивелация. Его е малкият пчелар. То не че имаше пчели на верандата, но той за всеки случай да се предпази. Каспар, всичко наред ли е? Айде стига диви истории, да се върнем в реалността или по-точно в Лавал на дежурната ни вечерна разходка. Видяхме още едно домашно диво животно. Това не бях виждал. Лисица на центъра. Тесли. Декатлон, Лавал. Продължаваме пътешествието към столицата Отава. Ние бяхме в Квебек и Онтарио, а това са всички провинции на Канада. Моля, забележете как облечен колко през август месец. Отава, столицата. Население 800 000. Срамота. Доста безинтересен град. Имат една забележителност и тя се казва парламент. След малко ще отидем и там. Това, което виждате, е канал Ридо на река Отава, който има 8 шлюса за изравняване на нивото. Преминават доста туристически лодки, които си плават из Канада. Нещо като кемпери във водата. Ето го и така прословутия парламент. Всъщност се оказа, че го нямам сниман на клипче, затова ето ви снимка. Оригиналната сграда, която е строена 1869 година е изгоряла, така че това, което виждате, е строено 1927. Тук познаете къде сме. Да, на шлюзовете колко изяви желание да минем през тях. Добре, че не ги отвориха. Пускам на бърз кадър, за да не ви стане скучно. Ехо, скъпа, снимам филм за Канада, не фотосесия. И не знам дали ще повярвате, но освен Торонто и Ямбол, Отава също си има надпис. Датата е 18 август 2024. Или точно 6 години след сватбата ни. Решихме да поканим малко гости. Добре, шегата на страна. Това е бюфет, в който за да отидеш трябва да не си ял поне 2 дни. Иначе как ще избием входа? Абе, българска работа. Парк Омега. Google it. Това е нещо страшно. Да, в буквалния смисъл. Пълно е със страшни и безстрашни животни. Нещо като зоопарк Бургас, където можеш да храниш маймунките с царевица. Само че тук храниш елените с моркови. Това е еленчо. О, мале. Чакай, не. Да не си пъхнеш вътре муцунка. Да, ще се пъхнат. Стига, не така. Помните ли слоу моушън на спатката? Ето го, почти същото е. Добре, че се стараме предвидливо. И беше взела няколко килограма моркови на промоция. Хайде сега всички да благодарим на Джеми. Изкуственият интелект, който ме подготви това кратко резюме. Парк Омега е уникален природен парк, разположен в Квебек, Канада. Той предлага на посетителите възможност да се срещнат отблизо с различни диви животни, тяхната естествена среда. Ето някои ключови характеристики на парка. В парка може да видите разнообразие от канадски диви животни, включително мечки, вълци, елени, лосове, бизони и много други. Посетителите могат да се движат с кола по определен маршрут и да наблюдават животните отблизо. Паркът предлага възможност за близък контакт с дивата природа, което го прави популярна дестинация за семейства и любителите на животните. Парк Омега предлага уникални места за настаняване, което дава възможност за посетителите да се насладят на природата. Паркът има за цел да повиши осведомеността на канадската природа и нейното опазване. Паркът предлага и възможност за хранене на някои от животните. Парк Омега е чудесно място за тези, които искат да се потопят в красотата на канадската природа и да се срещнат с нейните обитатели. Маршрутът, по който се обикаля с кола в Парк Омега, е с дължина около 15 км. Стига с това бързо говорене. Мечките бяха зад ограда, а на вътре им видяхме само оградата. Лосовете също бяха затворени, но май забравих да ви ги покажа. Нищо, вижте това малко бамби. Даже го пипнах. Пренасяме се в Лавал на следващия ден, който всъщност е първи учебен ден на племенницата ми в Орансов колеж. Нищо, че вали дъжд, ние пак и подливаме вода. Айде, успех в колежа! Докато тя се образова, ние си хванахме метрото, за да отидем в центъра на Монреал. Тази полянка, която виждате, всъщност се намира пред една от най-големите църкви в света. Тя е построена в началото на 20 век. Има няколко етапа на строителство, като последния завършва през 1967. Забравих да кажа името ли? Ораторията на Свети Йосиф на Маунт Роял. Тук колко се отказа да гледа, защото няма канадски стотинки. Ето така изглежда отвътре. А куполът е трети по големина в света. След този на Свети Петър в Рим и още един в Кот д'Ивуар, който не можах да запомня. Вече сме в центъра на Монреал, а това, което гледате, всъщност е slow motion, но забързан. Имаме един бавен, който се надявам да ви е забавен. Кефи ли ви цвета на каишката, а? Магазин с сладолети за бисквити. Много хубаво мирише. Кой е това? Чакай да видим. Изкуствена миризма.
Мале, сващахме ги тия. Нещо, което не очаквах да видя. Цирк дю Солей. Оригинал. Да, истина е, велолети въжат само от 15 април до 14 ноември. Това е една дълга зима. Но да се върнем на лятото и на катеричките, които ходят по жиците. Да бе, това не е гледката всеки след обед, докато си пием биричка, а фрапето. Ето ги пак, най-малкият и най-големия си играе. Двамата най-малки бягат на slow motion. Най-малкият винаги побеждава. Такива работи. Малко са ми разбъркани кадрите, пак сме в центъра на Монреал. Това пред нас е биосферата. Построена през 1967 година и се намира в парка Жан Драпал. Уникална конструкция с музей, където можеш да разбереш много интересни неща за биоразнообразието, околната среда, водата. Но преди това трябва да научиш френски. Следва, може би, най-интересната част от цялата ни обиколка за мен и за Коко. А именно разходка с влакче по пистата за Формула 1 Жил Вилньов. На старт финалната права. За съжаление, днес не можахме да видим болиди от Формула 1, обаче видяхме колоездачи, които скараха свободно по пистата, беше отворен за тях. За съжаление, последен ден в Канада най-малкият канадец се заработва $5. Еми така е, къщичка, градинка. Хоп, видяхте ли красавици? Има и домати, и моркови, и ягоди. Тук Коко плаче, че се заминава. Прекарахме си една страхотна почивка. Ако го нямаше Коко, щеше да е страхотно скучно. Така, да ви хвърля малко статистика и обобщение. Пропътувахме 3500 км с кола. Как издържа Коко ли? Не питай. Видяхме най-известния водопад в света. Видяхме Тесла Cybertruck на живо преди всички българи. Посетихме Лавал, Монреал, Торонто, Отава, Квебек. Бяхме 2 пъти в САЩ по вода. Тихо. Преживяхме проливен дъжд и наводнение в Сосола, което не е снимано. Сосол е нещо като бейсмент или мазе на български, но не като нашите да стои с тухли неизмазано, а усвоено и годно за живеене. Така къщата става на 3 етажа. В зоопарка видяхме бяла мечка и тюлени. А в градски условия катерица, заек, лисица, скунк. Нищо, мече! На връщане в самолета си догледах филма, който бях започнал преди 3 седмици. Има ли смисъл да пояснявам, че пих биричка за по-сладък сън? Те през 2 часа дават храна, то не може да си поспи човек. Поне полета на връщане 1 час по-късно. На връщане пак минахме през Виена на летището, с Коко играхме в футбол. Канада е най-хубавата държава. Много е хубаво при Леля и при Чичо, при Алекс и Франс. И нашето пътешествие приключва с тази невероятна гледка над София. И стадиона на Левски Георгия Спарухов, но пък самолетът не има червено. А сега де? Този филм ми отне 8 месеца да го направя. Искате ли още? Тук с Коко спим на летището във Виена. Мама е герой.